Минути след 8. Интересно развитие по темата с високите цени, мерките на държавата и ролята на регулаторните органи. Три производства за потенциален картел с цените на основни храни води антимонополната комисия. Ще видите сега и данни. Само от началото на годината Комисията за защита на конкуренцията се похвали, че е събрала глоби в размер на 700 000 лева. За това разбрахме в интервю в тази сутрин на Юлия Ненкова, което беше първото още от както се води тази битка с високите цени, като най-малката глоба е в размер на 40 лева, а най-голямата в размер на 415 000 лева. И още комисията почерта, че прави всичко проверките да приключат възможно най-бързо заради големия обществен интерес. На този фон Агенцията за храните пък обяви, че изследва партиди от внесени у нас 2 милиона и 600 хиляди яйца от Украина и Латвия. Опасенията на птицевъдите са, че яйцата са пристигнали без маркировка и предвид на ближаващия велик ден може да се представят като български. В момента пък виждате, че произвеждаме родно производство, 4 ,5 милиона и половина яйца. Това е дневна база и консумираме 3,5 милиона. А иначе от агенцията по храните отрекоха за съмненията, за които по-рано споменах. Яйцата от Украина и Латвия са внесени между 9 и 19 марта в одобрени от Българската агенция по безопасност на храните складове и сега се изследват повторно за радиоактивност, тежки метали, и остатъци от ветеринарно-медицински препарати, за да се гарантира, че са безопасни. В следващите минути продължаваме разговора с високите цени и ролята на всички по веригата. Мои гости са Богомил Николов от Асоциация активни потребители, Димитър Зоров, Асоциация на млекопреработвателите и Вайло Гълъбов от Асоциацията на птицевъдите в България. Добро утро, господа! Добро утро! Предлагам ви преди да започнем обаче разговора, да чуем всъщност поводите Комисията за защита на конкуренцията да започнат производства вчера срещу браншови организации и търговски вериги. Нека да чуем Юлия Ненко. Ние имаме съмнение, обосновано предположение, че има картелиране на цените. Това е на информация, която обаче не се извършва формално, тя се извършва между веригите и между отделните стопански субекти, се извършва вербално. Господин Зоров, обменяте ли чувствителна информация в вашите броншови обединения? Вижте, първо, когато има в един пазар 300 производители, как очаквате, че може да има въобще помисъл за картел? Това е невъзможно, още повече това е издължение на конкурентите. Следващото нещо, цитира с наше изявление при вас в BTV, нашата роля каква е да информираме потребителя, да го посъветваме или да го излъжеме. Ако го скрием информация и подведем за качество на храната и така нататък, ние подлежим на санкции. Закон за защита на потребителите. Следващото нещо, което. Ами, ние сме констатирали при вас проучени и констатирани факти от контролните органи. Тогава обсъждахме. В хода на проверките а, при вас също беше доцент бойоклев от Бан. Той а, и направи себе на литър мляко на база техните и Само, изчисленията. че изчисленията на Комисията за защита на конкуренциите са различни. Те показват по-различни стоености. И смятат, че вие подвеждате по този начин, коментирайки такива цени. Вижте, ние не можем да подвеждаме, защото а, за сиране и винаги сме конкретизирали сиране по познатата технология. Това е по БДС. Кашкавал по БДС. Там са записани литрите. Ние просто играем ролята на един калкулатор. Доцент Бойоклиев казва колко е цената на млякото, в стандарта Писано колко са литрите. Ние нямаме място за подвеждане, но това, което е цитирано от комисията, едва ли не, че газ за тази година пада, тока пада и така нататък. Не може да взимаш извадково а, един месец. Защото ако сравняваме, сравним неща. Януари 2022, 110 лева фактически цена на газа. А, януари 23, 192 лева. Има ли повишение или няма? А повишението и как си представя а, комисията при положение, че кашкавала и сиренето, който се реализират в февруари месец, когато беше обект на разговора, те са произведени ноември, октомври, декември с високи разходи. Да, същите констатации ги има и за производството на яйца в България. Казват, тока, газа, въобще петролните продукти са поевтинели. последната една година това обаче не се отразява на цените. Тоест няма економическа логика цените да са такива. Как отговаряте вие, господин Гълбов? А, точно така ние разбрахме от Комисията за защита на конкуренцията, че причината да попаднем в техния фокус е именно мое изявление, пред медиите, че няма никакви основания, цените на яйцата да се повишат за Великден, за това, защото базовите суровини, както вие отбелязахте, започнаха да пъвтиняват. И това е част от нашите функции именно да правиме прогнози и анализи, които прогнози и анализи станаха обществено достояние в отговор на вашите въпроси и на обществения интерес. А ние цени на яйцата не може да определяме, защото това не са функции на неправителствените браншови организации. Това са задачи, които имат да свършат по предприятията. Коментира ли се обаче тема цена, когато вие се събирате? Производителите на яйца. Това обект ли е на вашата коментира работа? Се, коментира се за... пазарните, цени, пазарните цени, които са публично известни. Ние работиме с цените на Евростат. Те са изключително обективни и когато давам изявления пред медиите. Ние винаги се позоваваме на цените на Евростат. Цените Евростат на защо в България яйцата са значително по-скъпи от средноевропейското, пак по данни на, на Евростат? Какво ни отличава, тъй като ние си произвеждаме... По данни на Евростат, през последните 10 години, българските яйца са между най-ефтините. За 2022 те са най-ефтините в Европейския съюз. Говорим за сега. В момента са трети от най-ефтините, значи има само две страни с по-ефтини яйца от България. Всички останали 24 страни, членки на общността са с по-високи цени, точно според Евростат. Публична информацията, с нея може да се запознаете и ние това постоянно го повтараме. По-скоро поскъпването в че... България в момента е в топ-4 е... на най-голямото поскъпване на яйцата. Ръста, ръста при цената е друг въпрос, за това защото а, яйцата бяха много ефтини преди една година в България. Да включим и картел на пазара, независимо дали е за млечни продукти или за яйца. Защо е толкова трудно да се установи този картел? Юлия Ненкова го каза. Ние имаме съмнение, подозрение за картел, но той трудно се установява. Защо? По принцип картелите трудно се установяват, защото трябва да има доказателства. И точно заради това а, антимонополните органи в повечето държави, включително и европейския такъв, а, прилага една друга стратегия при доказването на картели, а именно снисхождение към някой, който а, даде информация. т.е. участник в картела, който да издаде заверата, така да кажем. Сега, а, явно, че това е най-успешният подход в практиката, който се прилага. И аз се надявам и българския орган да, да предлага такава сделка, така да кажем. Нали? Някой, който издаде информация, да не бъде наказан. Това е начина. Аз искам само да прочетем и позициите, тъй като засегнатите вчера от действията на Комисията защита на конкуренцията страни излязоха с позиции или някои от тях. Една от проверяваните търговски вериги излезе с становище, в което заяви, че е оказала пълно съдействие. Допускаме, че проверките са извършени при нас. В качеството ни на председател на управителния съвет на Сдружението за модерна търговия нямаме никакви притеснения или съмнения относно изрядността на всички наши действия. От Сдружението за модерна търговия, чието членове са повечето големи хранителни вериги, също коментираха, че са обект на постоянен надзор от редица държавни органи. Те казват, винаги сме работили, спазвайки разпоредбите на закона и нямаме притеснение по отношение на резултата от проверката. До този момент от Сдружението за модерна търговия не са искани документи и информация. Ние искахме представители техни да бъдат наши гости, но за момента получихме откъс на друг етап. Казаха, че ще се включат и ще коментират. Кажете ни сега също нещо интересно, което констатира доклада, господин Зоров. Разликата в цената на Едро и на Дребно се е променила и то доста сериозно. Спрямо последната година. Защо се увеличава разликата в цените и на млечните продукти, и на яйцата толкова се заемов? говорим за почти два пъти увеличение спрямо миналата година. Вижте, хубавото е, че и това не, поне това не могат да препишат на производител, защото той е, е, е до, е, до, е, до търговията. Но нещо. сте част от веригата, за ви питам. Да, Еми, е, е, какво да ви отговоря? Аз вече не знам според антимонополното законодателство въобще дали какво да говорим с вас. Да не ни утре Трябва да, го да говорим. още нещо. Еми, явно се увеличила това, показва, че се е на наценката. Нали така? Има обаче вече и констатация. Ето Николай Валканов от Сдружението за модерна търговия цитира статистика, че цените на храните за 2022 година се увеличили с 28% още при производителя. От търговските това... вериги казват, че по-скоро увеличението е и при вас. Вижте, това никой не го отрича. Корепа ли и, тази информация а, за 28? Ми, ми, тя е на база статистика, но вие цитирате друго, а, разликата между търговец на едро и търговец на дребно. Там, тоест, това е наценка. Увеличило се е наценката. Може би и техните разходи нарастват ние не можем да гадаем, защото не сме в позицията в случая на търговеца на дребно. При яйцата. Пак разлика между цена на едро и на дребно. И пак ви връщам на другия голям въпрос. България произвежда повече, отколкото потребява яйца. Защо цените са такива? Кажете ми една. Така, Един, сериоз, цените, за то, ли, да цените именно за това са такива. За това точно са най-ефтините в България, защото местното производство е, е в добра кондиция и може да задоволи вътрешното потребление. В същото а, време изнасяме около 1 милион яйца а, на пазарите на съседните страни и на почти цели европейски съюз. Точно за това и а, Евростат отбелязва най-низките цени на производител в България. Казвам, че това са цени на производител, които не включват а, опаковка, не включват транспорт не включват данъци. Оттам нататък аз в качеството ми на председател на съюза на птицеводите не бих могъл да дам обяснение защо е такава наценката. Може би пазарна е логика да се... откривате ли вие яйцето по пазарна, да логика... пазарна логика на 70 стотинки. Пазарна логика не откривам яйцето да се среща българското на 70 стотинки, но аз не мога да ви обясня защо. Ние в лицето на българската администрация на българското правителство, на Министерство на земеделието и храните на Агенцията за безопасност на храните, дори и в лицето на КЗК виждаме партньори и сме ги припознали. Дори във вторник на Общото събрание сме ги посочили като партньори на нашите членове, с които заедно трябва да извървиме ония път тежък на българските производители. Точно ви в среда, среда обаче, в отговор на а, това наше публично изявление, а, те посетиха нашия офис да търсят уличаващи а, така, материали за, за картел. Изеха кореспонденция на Съюза на птицевъдите с Министерството на земеделието и на храните и с Българската Агенция за безопасност. На храните. Това изеха, изеха кореспонденция между нас и други браншови организации, които се опитваме да учредиме една аграрна камера, която само българската държава към момента от всички 27 страни, членки на Европейския съюз няма, и не виждам какво общо има това с цените на стоките и на сирене и на яйца. След секунда Бугомиоников, само какво точно предприеха от Комисията за защита на конкуренцията спрямо млекопреработвателите и вашата предпочтения. документи от предприятия, фактически от а, сдруженията. Но вижте... А... Ще има ли разпити? Въобще как, как, А, ние не можем да кажем. Това могат само да кажат органите на КЗК, какво възнамеряват да правят. А, само мога да кажа, че а, управителният съвет на Асоциация на млеко в последните 6 месеца се не е събирал, така че няма как да обсъжда нещо без да, да се е събирал. Вижте, това е изключително несериозно. А, при 300 участника, повтарям на пазара, ние в България трима от трима човека вече има раздор. Как си представяте 300 участника? Второто нещо. Вие виждате каква широка палитра има на цената на сиране на кашкавал на всичко. Разлика с по 100% от долна до горна граница. Това каратеолия. ли е? И ако... това е свободна пазарна... Е, и ако позволите 300 участници, които са в силна конкуренция помежду си. Вие виждате ли го? Това нещо от страната на потребителите, господин Николов. Има конкуренция, пазара работи добре, човек може да открие нещо и на ниска цена, и на висока. Зависи от къде иска да си го купи. От магазина с музика, лъскава установка или от примерно... Фирмен магазин. Потребителите виждат а, само финалния резултат, така да се каже, видимата част на айсберг, надолу по веригата на снабдяването за нас не е ясно какво случва, ние няма как да знаем. Но ако тази конкуренция на, на ниво търговци е а, наистина свободна и, и добра, Остава единствено да си решим информационния проблем, който надявам се днес след обяд, че видим а, как ще изглежда този веб-сайт. Да, днес Тази пускат идея... в 2 часа стартира сайта, в който ще се справят сравнение на цените. Очаквате ли нещо да. той да промени? Много зависи как е направен сайта. Значи сайта може да бъде много добър, може да бъде и забравен за една седмица. Дайте ще във, видим... в, в добрия вариант да говорим. Не знам, хората Какво ще... би предизвикал? Следим там цените. Хората ще кажат, значи ако ако хората го припознаят като полезен пазарен помощник, защото, нали, аз слушах и, и много критики срещу идеята, които казвате сега, как ще обикаляш, а, като видиш цената, че, примерно, ти живееш в младост, пък в Люлине е там някъде по-ефтина, няма да тръгнеш. Обаче много хора ще го направят. Това като цяло натиска пазара надолу. Винаги е по-добре да имаш информация, отколкото да нямаш. Нали, Ако че... вие се посмихвате, а... докато господин Николор, а... Вие не вярвате ли, че това ще Абсолютно, стъмват? това са пълни безмислици. Тъй като и в момента а, това значи, ние да кажем, че към момента няма статистика. Как да няма, като Евростат а, изпълнява тези функции и всеки един достатъчно така а, а, разумен а, гражданин може да влезе и да провери цените, а, каквито са на всички почти храни. А, ние сега ще откриваме топлата вода. Не дайте да... Агростатистика има и там има постоянно цени, всичко, всеки може да се информира. Да, действително вероятно за, крайна... за потребителските цени а, е добре да има такъв портал. Ние очакваме също с интерес да видим как той ще повлияе на пазара. Надяваме се а, това да даде така добра информираност на потребителите, те да избират все повече български стоки, защото те са качествени и те а, работят за просперитета на България, а не за просперитета на а, която и да е страна а, в нас хранителни продукти в България. Кажете ми обаче нещо честно, като производители, които се занимават с това нещо и са в този бранш. С господин Никол, сме правили поредица от разговори за това, как когато една цена поскъпне, тя много трудно се връща, независимо дали всички фактори, които я определят, този микс от фактори, се променят. Цените на горивото, на енергийните източници. Кога за последно вие коригирахте цените надолу? Въпреки, че, пак повтаряме, има корекция на цената на горивата, на тока в някакво отношение ако проследиме най-простичко, от 20-та година до, дне, до ден днешен, защото а, п, зърната са световна борсова стока. Вижте, кое от зърното е а, дошло на ниво 21 ва година, примерно на реколата, на юни-юли месец. Има ли такова? Не. Вие само а, от това ли се влияете обаче? Или не, оцените в... на горивата? Вижте. Казвате, заплати Основ, вдигаме? основният фактор в образуването на млечите продукти трябва да е млякото. Разбирате ли, това е основният процент, да. да. И аз за това казвам, че когато кажеш от вашата или от друга медии, че трябва да се спазва това, което е записано в всеки един учебник като дефиниция на кашкавал и сиране, това не е внушение, А обратното би трябвало каза как да сезира за зло... не... И, а, фактически не спазване и неконкурентна среда, и заблуда чрез а, създаване на продукти, които не отговарят на наименованието, които са записани. Следващото нещо. Вие видяли ли сте а, заплата, която да е паднала, нали, като заплата цитирахте заплата? Заплата не е. Не. Е, тогава как... Ама пак казваме, че това е микс. Кажете ми сега, яйцата на ли ще бъдат 70 сотинки или... В този микс, когато суровото мляко а, пак да не ме обвинат, но е около 60% ориентировачно. Кое е най-многото в този микс? С... Да. да, пазарната, Замете, цена... И на филиал, пазарната цена не винаги се интересува от събестойността на продуктите. През 21 2021 година и почти половината на 22-а цените на събестойност на яйцата бяха по-високи, отколкото техната пазарна стоеност. За това, защото потреблението се беше свило, а българското производството се запази. За това, защото ние имаме дългосрочни ангажименти по към Държавен фонд за медели по различни механизми. И това днеска ни дава основание да очакваме, че българските... българските Производители на яйца и на пилешко месо ще отговорят адекватно на повишеното търсене. Както виждате и от статистиката, ние изнасяме 30% от продукцията си. Това, че правим износ, показва, че ние имаме и конкурентни цени, защото ако не беше така, вероятно такъв износ беше невъзможен. Господин Ников, на финала да очакваме ли, че действията на държавата, на служебната власт, ще доведат до някаква промяна в ценообразуването и въобще пазара? Така, абстрактно казано, държавата е малко трудно да, да кажем, защото. Казат, Али, от, от, на, от началото на, на, на този разговор стана ясно, че правителството се опитваше да свърши това, което КЗК не е свършило. Нали? След това КЗК излезе все пак, може би късно, но започна да предприема някакви инициативи. Много е важно колко ефективни ще бъдат те. Защото спомнете си как преди няколко години КЗК търсише картел по бензиостанциите, обаче сега, към днешна дата, вече тя откри проблема, че всъщност той е надолу по веригата, а не в, а, в бензиностанциите. И сега е много важно да не изключваме и другата част от проблема. Проверки по хоризонтални и вертикални. И по вертикала. Точно това. Казвам, да. че е по вертикала трябва да се изследва и търговията на едро, защото там е големия риск да има а, проблеми. Секунда. Важна обаче и за размишленията на нашите зрители, които се включиха в системата Нихолър. Нека да видим сега резултатите от а, днешната анкета и въобще въпроса ни, който беше. Оценете ще поевтинят ли хранителните стоки след проверките на КЗК? Близо 80% от хората смятат, че това няма да се случи. Ми, вижте, има пазарни механизми. А, и Пазарните механизми показват, че работят, защото 22 2022 -а година, когато а, скачаха много повече суровините, продуктите, предприятията ги задържаха, както каза Ивал, за да оцелеят и останат на пазара. Предприятията са жестоко притиснени, че могат да си отидат и в никакъв случай нямат никакъв комфорт да си повишат цените а, на своя глава а, или несъобразно. Това е невъзможно. Благодарната индустрия се поколи. Да. Хранителните индустрия се печели от оборот, не от високи цени. А, високите цени са а, приоритет на висшата мода. Добре, благодаря ви. Продължаваме да следим тази тема отблизо в рамките на сутрешния блок и въобще публицистичните предавания.